Кога идва успехът? Той е като сложната лихва. Работи с натрупване. Колкото повече човек дълбае, развива се, чете, прави, полага усилия, усилията му виждат бял свят, толкова повече се натрупват знанията и толкова човек по-бързо се приближава до успеха. Понякога отнема адски много време, но си заслужава. И както човек хем работи да изгради нещо и пътя, който върви и се движи към целта, също го изгражда. И то страхотно много. Научава за себе си неща, от които се плаши, от които се притеснява и които е хубаво да преодолее, за да мине следващото ниво. Затова упорствайте, резултатите ще дойдат рано или късно. При време бях гледал едно интересно видео, в което говореха за сезоните. Има момент, в който човек сее, има момент, в който човек се грижи за разсадите или за самата реколта и вече самото прибиране на реколтата. Така че в зависимост от това в какъв бизнес сезон сте, ще трябва да очакват съответните резултати. Или липса на резултати. Ще се видим на върха. Бях Светли.